сте свободни! Оставка! Ние не протестираме само за бюджета. Ние протестираме за сваляне на правителството, за тази безотговорност, за тази безхаберщина и за тази свинщина на България. И категорично отказвам да приема, че тук... Много се надяваме нашите действия да имат смисъл. Това, което мога да кажа от себе си, че ние няма да спрем. Ние сме готови да продължим с активни протестни действия. Ние обединяваме студенти из цяла България. С тях се свързват студенти от много български родове, студенти български в чужбина и ще може да се видите какво ще направим с активните си протестни действия. Но от нас зависи ние в момента да разградим този порочен модел на Борисов и Пеевски и заради това и създаваме това обединение. Чакам партия мафия да се маха без връщане! Оставка! Оставка! Защото на народа му омръзна да бъде манипулиран, грабен, лъган, заблуждаван, обедняван и разрушавани човешки животи много. Нека тогава! Млади хора и както и казах, Пеевски и Борисов продължават да не разбират също защо. If you like this video, then like, share and subscribe to Mirror Now.